Идеята дошла съвсем спонтанно на Румен Койнов студент в УНСС и други негови колеги само преди няколко дни. Те решили да покажат, че Хасково не спи, а подкрепя недоволството, което разтърсва страната. Тъй като нашия град до сега не е направил някакъв значилен протест, единственият беше, ако не ме лъжи паметта, още със самото назначание на Делян Пейски за шеф на ДАНС и мисля, че бяха шест протестиращи, които ги пазаха трима полицаи така че реших да, покажем, че Хасково подкрепя студентите и всички протестиращи граждани в София. Младежите планират мирен протест. Те внесли искане до общината, което било одобрено. Създали и фейсбук група Хасково не спи, чрез която набират симпатизанти. С разни социални мрежи, чрез медиите и най-вече чрез познати. До момента във Фейсбук присъствието си на протест са потвърдили 52 души. Младите хора обаче се надяват да получат подкрепата и на по-възрастните хасковли. Според тях не е толкова важно колко души ще присъстват, а да се покаже подкрепата на хасково.